0КА тръгва с много добра скорост и да видиш, изключва разгарването примитиво, стигаме мощността с половин кон, може с половин зъб. Тръгва с голяма скорост, да видим дали... Не, добре. О, бутна! Какъв феноменален пропуск, уважаеми зрители! Конусът биде бутнат. Но, ако беше Бербатов да добута топката, можеше да кажем гол. В случая грешка. След него се готви Т4 с номер 101 и регистрация е 14748. Но ние да проследим на преварата на Ксара. Така успя да направи това нещо, макар с една грешка. Спира!